Ya, 3, 2, 1, para esto. Wow. Tengo yeah. Sí, estaba chame todo. No conozco todo. Triste. Un color. Un plato que se corre. Ama. Traba. Pucha, came todo. Chitriche, estrías, ¿no? Chitripet. A Tommy, no sé. Vete, no. Entonces, tío. İşte mi yok da olsun ve minut gibi ise ibet şahsedim olsun sekundi ve 3 minut şahs of tu ne se sana tu se tu bala kase o bar kase bir reform çakı No, propio. Sushi. Cosa neutra. Bakışı pronto. Bak da bu ya. Oye, jorra. Es como una creación. Sí, 100% de presencia sencillo. Sí, eso es 4%. Y no está por mí. Da, sí. O sea, me decidí. Ya tiene la minuta. Ay, tipo. Если катошница, тебе на минуту, сыпь, если 8, сейчас секунде.
Ese se escucha. Y let и бум, браточки, за 20 секунди. Процента. Дай да е след 10 секунди. 9%. 9. 100% power. Пау. А. Е, чакай да почакам сега малко. Чакай да почакам сега малко, бау. Бер, бер, бау. Еко. Пич. Ето. Добре. Сега започвам. Окей. Почваме хора. Ай. Не сме били в затвор. Да. Кока-кола. О, виж кой съм от се. Стига е. О. Аз се издирвам. Съжалявам, че е без звук, ама... Ама... Ох, хора, това просто го дам. Там напред. О, кота не е тук на огня. Добре, трябва да отидем на къща. Сега... Да почваме. Сега ще зовя резко. О, но, но, но. Не знам. Кой е път, ама? Дайте хора, бау. Просто и... Бу! Бавно, ох, майко, майко, дай, дай. И... И... Ох, не, не се обърнах. Опа, обърках се. Не, не, не. Айде, ми тя да свърши. Пак от начало. Ама, чакай малко, чакай, чакай, чакай. Аз пробвам, защото там имаше. Не
Ну да, в общем, мы поштами. Добрый. Ай. Скажите, вырыл, вы надо доучить. Рад возьмите и сам. Окей. За все увлечение си затворива. Къде да си отвориш вратата, бе? Или просто да я ще скорото. А, е, тук вече всичките врати се отворих. Красива класа, не е най-красива. Он си стои отзад като пънгъл. Аз си карам като пич. Чакай, он... Добре, хора. Ще звъна на Ерик да види нещо. Да, че ми вярва, че прави клип на GTA. Говорихме. Ок, сега му затварям. Ало? Ерик. Ерик. А ти гледаш ли на клипа? Не. Ама GTA 5, Opa 3. Абе, това не е... Ти си го снимал на телефона, нали? Не, виж е. А? Ела да видиш. Или виж клипа. На телефон си го снимал, ти е слабо. Айде, ела да видиш. Абе! Айде виж клипа просто, айде. Добре. Ами? Айде, хора. Майка ти им вярва, сега да ме гляда. Ако ще да ми вярва. Аз му говоря, че имам, той не. Ти да ми вярваш. Няма много къде. Да ми вярваш.
Cars Prime, se llama Ninja, no le no hay. Domino na preacu. Deixa eu ter minha pitch. Oi, oi, oi. Busco a la por ahí culante. Ай, хи-хи-хи, ляда и песок на пинта. За нищо. Това е яко. И вече имам тез. Мога да го пъкаме този. Или мога да тя прана якото и да пускам. Хе-хе, така на кер. Кер. Стой. Ааа. Не. Ау, не. Бегай, Фейсбук, бегай, бегай. А тази бабичка, да, изглежда, че е бедна. Не е богата. Къде учи тази баба? Какво е това? Това да не е за да дрипи лапти. А не да сме кулица. О, и ще не дадат парила. О, я да видим сега хората. А сега да видим бе. Я да ги хвам на ден колко съм добър. Кулица е. Къде съм толкова добър шофьор? Съм добър кулица. Е. Само да го намира да ми бяга. Всеки път. Не, дай, дай. Къде е бил? Виж колко малко време трябва да оклана. Ето какво. Чакайте кола. Да махна. Ето и. Колко ме гледат. Голяма работа. Аз си да ще мога да хвана.
Neve puto. Hostia, gode. Dobré hora. Yeah, bitch. Ух, только. Там бум-бум. Ну, машина, что убили? Окей. Шмити уйти, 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 уйти. А так мы с концом. Там кто здесь что? Вот там и такие, такие травы. И как бы так он сказал. Ага, с газогубик. А, отсюда. Не, я поклю меня видео, как бы. Улица. Надо же, сыночка. Да, он всем сидит. Толстый кутер калях боя. Трохи.
Бегай, бегай. Ох. Сига. Чекайте. А. Что, нема? Может быть. Бегаем, скачем. Чоу, вот пишу. А. Это всё. Уф, стик. А, сгубик сунс. Вон. Ой, Джон Сина, тан-тан-тара-тан-тан. Ах, Майка, что не мекли на никой трох поеку гимарчикам. Сина Джон Сина, угляме. Бегом ты не можешь, чё-чё. Это, если вы ударите. Бегай. Не. Чекай. Нема. Моли, слезех. Ага. А, я вышку, если мы стрэф. Не, вот сипр там. Нема. Чего за бату? Иди на Минакс. Так мы як пистолет тема. И копак мога да бия полицей. Не.
Yeah. Yeah, hold on. Manji, obrestamse. Que coste me cajes, bre. No que si vos pan cupe. Pegan pe, morir pe. Pegan pe. Ni fichas de pe. Obrestamse pe. Me ame. Pegan pe. Pegan pe. Crapi mambe. Pegan pe. Grupi mambe, nami jaka ni prupe. Yeah, no, the word. Ow. My God. Yeah. It's just a little. Where's the butch? To buy my gear. Yeah, the black horror. Yeah. Because I need to. No, boss. Single cousin. What? You should break water. Bye bye.